Филис Берол, аз съм сигурен, че Дейвис. Сега Кристиан Кол пробва тройка за 5 на 0 в полза на Лукол. Време Берола е да покарат, но доста патично начало за тях. И ето нова грешка този път на Желев. Виждате светкавична контракция. 14. 18. Ето сега отново Асен Величев краде този пас от ръцете на Тодор. Тодоров скандал. Просто път късмета работи за Лукол. Остана кис късоновите подмасяне. Хубав пас на Желев към Тодор Тодоров. Христо Николов се опита да ме запреки. Грешка сега, двама на един. Ники Стоянов пробва да парира чисто тази стрелба. One Team Show. Лукол Академик играят, Берон се опитва да им противодейства по някакъв начин, но за сега не намират никаква вакса. Добре, че сам Стоянов е на 32, все още са 19 точки за ставане, обаче Божо Аврамов. Отлично, Желев краде, Пару е сам. Ето това дига. Ще се гордели, Берон! Предно поле, видим какво ще направи след това. Ще провери топката в ръцете на Христо Николов, който ще направи атрактивно за бита и виновни и действия на игрището. Отношението им към нападение към разликата на класата между двата сбора. Просто не мога да си позволя да спекулирам и да гадая. Да, може би някакво мое такова вътре. Христо Николов, 4 секунди до края на времето, 2-1. Сам реши да играе и преди сирената да прозвучи. Отбеляза 47-та точка. Поред. Бару Желев! Най-после тройка! Боже Аврамов, 10 секунди. Остават. Много майсторски тук се обърна и хубав демараж. И много. Сериозни физически сблъсъци на сената. Един Желев се разиграва наистина през второто по време. Пресича и този пас. Късното събуждане на Бенове продължаване, защото има се бъде много късно. Безкрайно закъснява. Янев остана срещу Нокс. И Нокс успява да вкара. Лична е защитата, която използват защото от правата. Боже Аврамов сега ще забие. И бързо от всичко труп. Янев с чедър срещу Дъстин Уайер. Сега пък той че ви се удари. Сериозни амбиции, които заяви екипата пазва. Няма да се превърне в реалност. Хубава комбинация, защото останаха с 4 души Берое. Уайер срещу Дудев, комбинирани с Павлин Иванов. Той се чуди какво да прави и накрая вкарва. Той много